Здравейте! Представям ви новата ни маса, трапезна маса, разтегателна, модел Allegro. Много интересен модел с много компактни размери, удобна за по-малки жилища, но в същото време позволяваща да се ползва от доста голям брой хора, когато се разтегне. Какво е интересното при тази маса? Това е механизма, който е много удобен и много здрав същевременно. Ето как работи той. Просто с едната ръка под масата издърпвате едното разтежение и автоматично от другата страна се показва и другото. Продължавате да дърпате и двете разтежения излизат горе до нивото на основния плод. Разбира се, затварянето по същия начин, бутате леко, слизат надолу тези две разтежения и се прибират под масата. От какво е изработена масата? Плота е от синтерован камък, висок клас керамика, с много красива текстура, която сме подбрали да е такава, че да си отива много добре с цвета на краката, на металната основа, която е изработена от метал и е много здрава, много устойчива. Разбира се, това си има своите негативи. Масата е доста тежка, но пък е на практика вечна. Размерите в затворено състояние на масата са 1,19 см в затворено състояние. Когато я разтворите, става 1,78 м и височината е 76 см, ширината в най-широката част е 90 см, в общи линии класически размери за компактна маса. Можете да намерите масата в нашия магазин, както и в мрежата от наши партньорски магазини в страната, чието адреси може да намерите в нашия уебсайт в страницата на магазините ни. Там ще видите и техните адреси и контакти. Очакваме ви!